Добре. Има значение, бе. Ти е ба майката му. Добре, добре, малко с полигар. Добре, малко. Добре, чакай малко, значи искам да кажа. Значи едно много яко виц. Значи двама цини гледат Титаник и единия почва да реве. И другия го пита, що ревеш, бе? Заради хората ли? И другия му отговаря. Не, бе, мани хората, виж колко желязо потъна. Да, смейте се да не го повтори. Да, това беше смешния виц, обаче. Че имаме да издирваме някакъв бос.